Петък е моментът, в който възлагаме най-големите си надежди на времето, което предстои през предстоящите почивни дни. Какво ще бъде то, слънце или дъжд? Професор Георги Рачев е тук с неговите традиционни минути. Професор, здравейте. Тя Натали го каза много добре. И слънце, и дъжд. В събота перфектно време, зависи кой как разбира перфектното време. Хубаво, слънчево, топло, много топло дори на места. Говориме за 25, 26, 27 градуса. В неделя дъжд, дъжд, дъжд и 10 градуса надолу. Рязко ще се влуши. Ами рязко, защото след малко ще видим каква е причината. Идеята е, че понеделник ще е хладничко и вторник сутринта. Може би температурите ще стигнат някъде близко до нулата, 2, 3, 4 градуса в неделя, които ще пътуват по високите проходи внимателно, защото нищо чудно да има доста сняг. Това е днес. 8. Каква е ситуацията? Ето тук е България. Няма този студен фронт, няма да ни засегне. От запад ще прониква значително по-топъл въздух в сравнение с вчера. И западния пренос ще се ориентира в следващите няколко дни, ще се ориентира от юг. Ето този циклон, който в момента е над Алпите, ще се придвижи над България и с него ще нахлуе въпросният хладен въздух, по-гребен от високо атмосферно налягане, който заема цялата централна част на Европа. Валежите ще бъдат доста съществени и ако колегите покажат следващата карта, съм подбрал валежите в неделя на обед, за да се види пространственото им разпределение. Ето е България. Опашката на лъвчето, муцунката, крачетата. Това с червено, което говориме за изваляване от порядъка на 3-5 литра в час, което е в централна България. Отначало ще започне от западна България и ще продължи до понеделника, когато вече циклона ще се изтеглил над проливите, над Истанбул. Истанбул сигурно ще има много сериозен дъжд, така че тези, които заминаха на екскурзия на Истанбул, ще трябва да си носят чадърчета. Понеже вие говорихте преди това, че имаше период на суша, тези валежи ще имат вече стопански ефект. Тези валежи ще имат стопански ефект, за разлика от вчерашните валежи, където просто на места събраха 10 литри, иначе те бяха в порядъка на 5, така както и прогнозирахме във вторник. Това хубаво лилаво петно показва, че в планините ще натрупа здрав нов сняг. Върху стария сняг топенето над 1500 метра ще се прекрати и ще имаме нов сняг. Преди месец обещахме на любимите ни зрители ски по Великден. Ако могат и работят съоръженията, да направят едно последно за този сезон. Само в планините, долу в равнините, хубав дъжд. И което е интересното е, че югоизточна България ще получи сериозни валежи, а точно там е най-сериозното засушаване в този момент. Аз направо не мога да се ориентирам от картата. София някъде между снега и дъжда, понеже ето, пък тук е София. Е на 560 метра. Има ли шанс в София да завали сняг? Не. Добре. Не. За да бъда като всички, които гледат напред в бъдещето, 99% не. Не е възможно, но на ниво 1000-1200 метра съвсем нормално е да си падне снега. Плюс това нищо неестествено. Няма в началото на април месец да има сняг на високото. Някой, ако реши да отскочи до близката Витоша, ако искате да погледнем вече и времето в София следващите 14 дни. Ето как изглежда то. Понеделника за неделята и понеделника с най-низките температури. Хладно време в понеделник. Валежите в Западна България вече са спрели. Ще останат само в източната, югоизточната част, евентуално да следват циклона, който преминава. Ето е разликата, която говорим, 8-10 градуса надолу, и то става дума за максималните. Щом София в събота ще бъде 22-23 градуса, в неделя максималните, особено след обедните часове, ще бъдат с 10 градуса по-ниски. От вторник започва затопляне и това ще продължи до следващата събота и неделя, до Цветница, когато отново за събота и неделя ще имаме
превалявания. Не е много ясен още този облик, това разбиране в синоптиците. Виждаме, че вероятността е малка. Вероятността е малка, но все пак не е за пренебрегване. И няма е тук, няма го разпит и петък, но във вторник ще коментираме времето по Велик ден. Мога да кажа, че от сега изглежда, че бъде доста разнообразно. Те са 4 дни, пролета, при динамично време, и ще има и слънце, и ще има и дъждец малко, но във вторник конкретно. То периода си е такъв, период на динамика. Да видим сега два български града и там има ли разлики. Плевен и Варна. Плевен и Варна. Отново говорим за следващата събота и неделя, не тази, която идва, с валежите. А ето в неделя, това, което очакваме в Плевен, над 10 литра на квадратен метър, с малко валежи и в съботния ден. Иначе температурите няма да са, кой знае колко. Отново рязко виждат максималната температура зрителите. Събота срещу неделя. Рязко ще се понижи, защото е свеж, хубав океански въздух, който ще нахлуе. Навънка в момента е перфектно времето. Толкова е свежа, чиста София, че дори ти си иска да дишеш с пълни гърди. Варна, ще почнем от време на време да показваме морето, защото услужливо мините изчезнаха, някъде се скриха. Времето се подобря, морето е студено. Още е много студено, но и температурите във Варна не са ниски, особено в събота и в петък и в събота, когато ще достигнат 20 градуса. След това нормални температури за сезона за черноморските ни градове. Вие казахте, но естественият нагревател малко по малко започва и да затопля морето. Поглед сега към Пловдив и Сливен, пак двойка български градове. Южна България. В Пловдив очакваме и грамотевичния дейност. Съвсем нормално е при тези високи температури и понижението. Фронта, зависимост от това къде ще мине студения фронт от циклона, ще се появи и грамотевична дейност. 20 литра. Това е прогнозата, но все пак прогноза с много голяма вероятност от 90% това нещо да се осъществи, което е чудесно точно в това време. След това следва един период, безвалежен период до другата неделя, в което доста полски работи могат да бъдат осъществени в естествени условия. Високи температури. Предполагам, че до следващата събота, до Цветница, ще останеме с наднормално топло време. И Сливен като антипод, като близнак на Пловди, с малко по-ниски температури, но отново абсолютно същото. Събота също неделя, това не толкова ярко изразено в Северна България, беше 10 градуса, докато тук са 5-6 градуса. Нормално е, Южна България винаги е така. И това, което очакваме под Цветница, е ново циклонално смущение с нови валежи. Очевидно е, че няколко поредни недели ще сме си по домовете. Сега отскачаме до Австралия. Там положението обаче никак не изглежда толкова спокойно като при нас и валежите предизвикват сериозни тревоги. По източното крайбрежие на Австралия вали вече за трети, четвърти пореден път, вали страшно много. Вчера имаше наводнение в Сидни. Ето това червеното петно, което показва интензивни валежи точно в този район. Имаше наводнение в града. Много хора бяха призовани да не предприемат излишни пътувания. Това нещо, за да добият реална представа зрителите, в Сидни до този момент са паднали над 1200 мм валеж. При положение, че годишната норма е 1200. А сега за няколко месеца? Сега до даже този момент, да. За една трета от годината, няма и една трета от годината, са паднали тези феноменални валежи. Наводнения преди една седмица имаше по цялото юго-източно крайбрежие на щатите. На щатите на Нов Южен Уелс в Австралия, което предизвика и хора, които загинаха, за съжаление, от тези наводнения. А няколко десетки хиляди трябваше да си сменят местоположението, защото много, много тежки наводнения. Вие казахте Австралия, но и в щатите наистина буря, градушка с размерите на топка за голф и 20 торнада.
Това е, сега, то е ясно, че в щатите най-много се случват подобни явления, но все пак. Източните щати, това са, ако може да разделиме западните щати, източните щати, това е мястото на торнадата. А тази пунктирана линия, която виждат зрителите, е алеята не на славата, а алеята на торнадата. Моите колеги от щатите са предпазливи и казват, че това е зависимост от някои конкретни условия, защото понякога тази алея има и североизточно разположение. Но въпросът е, че имало е години, в които по тази алея, където топлият въздух от Мексиканския залив, топъл и много влажен, нахлува на Централните щати, а студен и сух въздух нахлува от север в противовес. И точно тук, където се засрещат двата, се получава това въртеливо движение в облака. И тези фуни, които... Една част от облака при определени условия, това торнадо в облака, хоботчето слиза на земята. До 2000 торнада в рамките на 2 дни са наблюдавани по тази алея. Загинаха 2 души и бяха нанесени много сериозни материални щети. Благодаря ви, професоре. Продължаваме да следим времето. А ние сега сме във въртележката на деня и на войната в Украйна. Какво се случва там? Анализ по темата предстои сега в тази сутрин.